Всички хора повтарят, че пазара на недвижими имоти в България ще се срива. А в същото време аз попадам на стая, която се отдава под наем в квартал Ходилника. Дизайн тип Централния софийски затвор. Не този в Казичене, а този горе в Банишора. Банята е просто скандална. Тоалетната също. 2 легла и мини барче. Надявам се напитките и храните вътре да не влизат в цената. Имате скрин, който със сигурност не е от Икеа, и 2 бутилки минерална вода, комплимент от заведението. И повярвайте ми, тази обява листната преди 15 часа, до 20 часа най-вероятно няма да я има. Защото за София глада за ефтини жилища е огромен. И когато няма ефтини жилища, хората се принуждават да наемат жилища, които върват от 1000-1200 лева на месец, и то в крайни квартали, като Беля, Люлин, Дружба дори няма да го споменавам, защото Дружба вече си е централен район на база цените, които са там. Така че не си мислете, че цените ще се сриват. Живееме в 2025 година, когато интересът към наемите е много голям. Има много чужденци, които се местят да живеят в България. Дали по работа, дали за туризъм и удоволствие. Но винаги ще има наематели, които ще плащат наема на тези имоти. И дори да има свръхпредлагане, тогава пак ще се развижи пазара, защото хората от панелките, от такива мизерни жилища, те ще се местят в нещо по-добро и в нещо по-хубаво и ще се плащат с 100, 200, 300 лева отгоре, само и само да живеят по-добре. Така че пазар винаги ще има. Въпросът е вие от коя страна на пазара сте. Дали наемате или отдавате.